25 години нашата компания започна своя път с една мисия – да осигури решение за управление на риска и да бъде надежден партньор на бизнеса. С всяка изминала година ние растем не само като екип, но и като доверен партньор за стотици компании. Днес ARS България е символ на експертиза, иновации и стабилност. Доверието е в основата на нашата работа. Вече 25 години изграждаме не просто професионални отношения, а трайни бизнес взаимоотношения, основани на коректност, опит и визия за бъдещето. Екипът е нашия най-голям актив. Вярваме в устойчивото развитие и в добавената стойност за нашите клиенти. През годините преминахме през много предизвикателства, но останахме верни на нашата мисия – да управляваме риска по най-добрия начин. Започнахме двама души в една стая с два лаптопа. Това беше началото преди 25 години. Как бихте описали ARS? Динамичен, адаптивен и опортунистичен. ARS е толкова необятно, така че с 3 думи едва ли ще може да се придобие ясна представа за компанията. Но на прима виста ми идва мотивация, предизвикателство и вдъхновение. Свободно мислещ, новатор, дързък и упорит. Динамична, напредничава с позитивно отношение. Екипност, иновативност, успех. Възможност, прогрес и грижа. Иновативна, надежна и ефективна. Какво най-много обичам? Това е позитивната атмосфера, която имаме в екипа, работата в екип естествено и уважението и доверието, което имаме един към друг. В екипа най-много обичам свободата на изразяване, индивидуалния подход, защото сме се събрали всякакви хора. Всички имаме своите сили и слабости, така се допълваме и реално даваме повече добавена стойност. Това, че винаги има на кого да разчиташ. Динамиката в работата. И приятелското отношение. Най-много обичам това, че винаги има кой да ти подаде ръка, кой да ти помогне, било то служебно, било то лично. ARS България е място, където иновацията среща страстта, а екипът е истински двигател на успеха. Най-добрият партньор в управлението на риска. ARS България е работното място, от което не знаех, че имам нужда. Ние не просто управляваме риска, ние изграждаме доверие и сигурност за нашите клиенти и партньори. Смело гледаме към следващите 25 години с нови идеи, технологии и партньорства. 25 години опит ни доведаха тук. Заедно градим устойчиво бъдеще, изпълнено с нови възможности. Благодарим ви, че сте част от историята на ARS България. А следващата глава пишем я заедно.